Продължаваме с събирането и с представянето на добри практики от българските музеи, които реализират проекти, в които са внедрени, интегрирани практики, свързани с виртуалната реалност. Такъв пример откриваме и в Националния археологически музей, където Мадърският конник буквално оживява. Тук сме с госпожа Галина Грозданова, уредник в музея, която ще ни разкаже повече за самия проект. Как се зароди самата идея? Може ли да ни разкажете повече за самия процес на създаване на самия продукт и това, което посетителите могат да видят, като се сложат тези очила? Разбира се, най-важна е идеята. Екипът на Националният археологически музей отдавна работи за това да прави нашата постоянна експозиция, а и временни експозиции, разбира се, по-интересни и интригуващи за посетителите с помощта на различни съвременни средства. Идеята за Мадърския конник не се роди изведнъж. Всъщност проучвахме различни възможности от различни епохи. За нас беше важно условието продуктът, който изработваме, да бъде свързан с постоянната експозиция на музея. В този смисъл гипсовото копие, изложено тук в нашия музей, е една съвсем важна интегрална част от нашата постоянна експозиция, заема важно място в музея. Важно беше също така символът, паметникът да бъде много разпознаваем за посетителите, така че да имат интерес и желание да научат нещо допълнително повече за него и също така да бъде атрактивно. Сюжетът на Мадърския конник и композицията, и идеята, и символиката, която е в него, всъщност позволява именно това да се изработи един атрактивен продукт, който да включва и разказа за самият обект и също покрай него да се плете сюжета за българския хан, за владетеля, за религията на българите, разбира се и за въоръжението. Една тема, която винаги има много последователи. Така че идеята беше избрана. Трябваше да намерим финансиране, а такова финансиране всъщност дойде благодарение на Министерството на образованието и науката, към които често кандидатстваме с проектни решения. Всъщност финансирането на този продукт е изцяло от бюджет по проект образование с наука. И разбира се, имахме и контакти с фирми, и всъщност бяхме избрали подходящите. Трябва да споменем, че самата фирма, не знам дали имам право да спомена или не, използваха, също бяха привлечени да участват, да намалят част от цената, разчитайки, че чрез този продукт те ще получат реклама за своята дейност и сътрудничество, защото определено трябва да кажем, че това не е пазарната цена на продукта. Добре, сега вече, когато продуктът е готов, той може да бъде видян тук. Има ли интерес от посетителите? Интерес има, да, опитваме се да го рекламираме чрез трейлър, чрез рекламни пана. Винаги има и голяма част, особено по-младата публика е много заинтересована. Всъщност този продукт се предлага от лятото. Като важно е да споменем, че заради това, че продуктът е финансиран с обществени средства, на този етап ползването на продукта е абсолютно безплатно. Т.е. музея не печели от тази дейност. Печалбата за музея е входният билет, който посетителят заплаща така или иначе, за да влезе в него. Попитахте ме какво може да се види. Всъщност този продукт
дава информация за Мадарският конник, за това къде се намира този паметник, съобщава на посетителите, че обектът е част от световното културно наследство, не само българско, надскача на границите на държавата. Също така дава информация в много големи детайли за това как евентуално е облечен един български владетел, тъй като се предполага, че зад образа на конника стои именно фигурата на българския владетел, как е бил облечен, какво е било неговото въоръжение, как се движи. Благодарение на проучванията на много хора работиха в този проект. Всичките специалисти от Националният археологически институт с музей и всъщност и колеги от университета, Софийския университет, трябва да споменем. Постарахме се, за да оживим коня и кучето, примерно, които участват в композицията, се възползвахме и от знанията и компетентността на нашите докторанти по археозоология, които направиха една много детайлна и според нас точна възстановка на това какви са съвременните породи, които стоят за тези образи. Много важен беше проектът, по който работиха, защото съвпаднаха нещата. Доцент Аладжов и главен асистент доктор Велислав Бонев, които заснеха и всъщност за този продукт използвахме лазерното сканиране на реалният образ на Мадарския конник. Също много сложно, скъпо за реализация, проучване и документиране на образа. Отделно самата фирма също си прави допълнителни фотограметрични заснемания, защото някои неща не отговаряха на техните специфични нужди. И така. Трябва да кажем все пак, че наистина се получил един въздействащ продукт. Със сигурност ще бъде въздействащ за най-малкото поколение. Доколкото излезе една информация в медиите съвсем скоро, освен този продукт, Националният археологически музей предлага и други виртуални занимания и игри за най-малките, така че посетителите наистина имат възможност не само да разгледат музея, но да взаимодействат с експонатите. Един последен въпрос според вас. Това ли е бъдещето на музеите? Дигитализацията, виртуалната реалност или трябва да се търси някакъв баланс? Моето лично мнение, разбира се, че балансът е много важен, защото виртуалната реалност ни помага да преживяваме, да осмислим, прави нещата по-атрактивни, но всъщност това, което не бива да се забравя, е, че всъщност предмета на нашата дейност е изучаването, изследването и най-вече опазването на самите паметници. Защото без паметниците, без обектите, всичко друго няма смисъл. Иначе бихме били просто поредния Холивуд на Балканите или нещо подобно. Благодаря ви. А вие, скъпи зрители на нашите подкастове, ако искате да видите къде Мадарският конник оживява и да се докоснете до него, заповядайте в залите на Националния археологически музей.